Скъпи брати и сестри, здравейте и добре дошли на нашите вечерни молитви с размишления за днес, петък, 14 май. Продължаваме да спираме нашето внимание върху проповедта на планината, като ще продължим и в следващите няколко вечери, докато не разгледаме цялата проповед. Нека да зачетем Евангелие според Матей, 5 глава, от 3 стих нататък. Блажени бедните по дух, защото е тяхно небесното царство. Блажени скърбящите, защото те ще се утешат. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Блажени, които гладуват и жадуват за правдата, защото те ще се наситят. Блажени милостивите, защото на тях ще се показва милост. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блажени миротворците, защото те ще се нарекат Божии синове. Блажени гонените заради правдата, защото е тяхно небесното царство. Блажени сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят против вас лъжливо всякакво зло заради мене. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата, понеже така гониха пророците, които бяха преди вас. Християнският живот, както той е изложен в проповедта на планината, е цялостен и всеобхватен. Жителите на царството са призовани да поставят Бога на първо място в подбудите и делата си, в работата и езика си, в помислите и стремежите си. Целият живот попада под царската власт на Христа. Проповедта има 7 основни части. Първата от тях е, че Исус говори за нрава ни. Блаженствата идват като гръм от ясно небе за всеки, който смята, че религията е нещо тъжно и окаяно. Може би така наречената религия наистина е такава, но Божието царство е различно. Участвайки, ние сме такива, каквито Бог е искал да бъдем, затова живота ни е ущастливен от Него. И блажени означава това щастливи, ущастливени от Бога, благословени от Бога. Щастливи са бедните по дух, а не напористите, които избутват всички наоколо. Исус откроява най-малко 7 особености в нрава и поведението на жителите на царството. И бедността по дух е именно това. Този израз има дълга история в Стария Завет и в Псалмите и описва онези, които се уповават единствено на Господа. Скърбящите са щастливи, по-щастливи от гости на щедра гощавка, защото са видели колко много страдания има по света, погледнали са на греховността си и това е сломило сърцето им. Кротките са благословени и щастливи по начин, за който вироглавите не могат и да мечтаят. Този стих е вдъхновен от Псалм 37:11, а кротките ще наследят земята. Щастливи са, които гладуват и жадуват, блажени са, които гладуват и жадуват, а не онези, които са наситени. Исус говори, разбира се, не за физически, а за духовен глад. Има неописуемо блаженство в това да гладуваш и да жадуваш за Бога. Израза предполага чистосърдечност. Милостивите са блажени по начин, който законниците никога няма да разберат. Те са вкусили в чистата милост на Бога, който ги е приел в царството и са започнали да споделят божествената му любов. Чистите по сърце са блажени по начин, по който на онези, които лантят, са им напълно чужди. Чисто означава без примеси, неразреден. Виждаме само каквото сме способни да видим. И ако се научим с открито сърце на неразделна вярност към Бога, някой ден може да оценим тази невероятна гледка – Неговата слава. Особено голямо е блаженството на миротворците, който постоянно се налага и носи духа на разделението, не знае, що е миротворчество. Но който помирява враговете, прави нещо, което върши и Бога. Той постоянно създава мир, миротворец. Дори гонените могат да бъдат блажени. На пръв поглед губят всичко, но те печелят небесното царство. Още от най-дълбока древност, онези, които заради съвестта си са били готови да изтърпят гоненията и дори да умрат, са се радвали на душевен мир и радост, особено големи през последното преследване. Исус обаче говори не за гонение изобщо, а за гонение заради Него. Страдащата църква в земи,
където тя е потискана, не иска да бъде като църквата, която се е успокоила, може би, на Запад. С тази първа част ще приключим за нашите размишления тази вечер. Нека Господ да ни благослови, нека да се помоли. Господи, благодарим Ти, че първо размишляваме тази вечер за онези неща, които са част от нашия вътрешен човек. Молим Те всички тези да се изобразяват в нас, така както, Господи, ние се опитваме да имаме Твоя образ в себе си. Ние следваме Тебе, Исусе, и нека да имаме успех в това да имаме, да се развиваме по Твоя образ. Бъди с нас, благослови ни, дай ни от себе си. Бъди с нас, Господи Исусе. В името на Отца, чрез Светия Твой Дух се молим. Амин. Благодаря Ви, че и тази вечер бяхме заедно. Нека Господ да благослови всички нас. Желая Ви приятна вечер.